управителят на ВМРО БНД господин Красимир Каракачанов. И членовете на националното ръководство на партията Александър Сиди и Карлос Камбрера. И господин Стефан Пестрийски. Избор, който вие ще направите и е много важен за мен, надявам се и за вас. Важен, защото последните 4 години бяха успешни за община Пещера, но въпреки това има още много какво да се прави, за да бъде градът ни още по-добър за живеене, за да може младите хора да останат тук, за да може възрастните да изживеят дните си добре, за да може да бъде просперитета за Пещера в бъдещето гарантиран. Кмета Георги Козарев се отказа от надпреварата в изборите, заради което ние не искаме да знаем причината, но това си е негов личен въпрос. Само искам да ви кажа, че този човек беше един изключително добър пещерец, работеше денонощно и мислеше да се справя с проблемите на града. Аз и колегата инженер Атанасов бяхме съответно дясната и лявата му ръка. Случиха се, благодарение на нас тримата, около 17 проекта на стойност над 60 милиона лева. Няма да ги изреждам, защото няма да не стигне времето, но вие сами виждате какво е направено като крепостта, парковете, 5 нови улици, спортни площадки, подобрихме малко бита на някои от центровете, но все още, както казах преди малко, има какво да се прави. За да се направи това, аз считам, че трябва да продължим изграденото до тук. Кой може да го продължи? Може да го продължи човека, който знае всичко в община Пещера за тези 4 години. Може да го продължи човека, който разчита на екипа от жени, които са страшно интелигентни и много работливи. Без тяхна помощ това нямаше да се случи. Знам, че Пещера има нужда от силно управление. Знам, че Пещера има нужда от по-силна ръка. Повярвайте ми, тази ръка е груба и силна. Тя е възпитавана от моите родители, от моето училище, да не посяга на чуждото и да брани своето. Тя обаче е много мека и приятелски настроена към тези, които работят и искат да съграждат. Но има свойството за тези, които нарушават законите и правилата на поведение, да се стоварва върху главите им просто като чук. Повярвайте ми, това съм го правил преди, правил съм го като заместник кмет, ще го правя и за бъдеще. Защото считам, че Пещера има нужда от това, считам, че вие искате това и считам, че това е правилно. Трето, ще направя така, че да не се срамувате, че имате огънати тротуари и дупки по улиците. Всички вие желаете отпред да ви е красиво и хубаво. Ние, улисани в големите проекти, това през последните 4 години го пренебрегнахме. Трябва да си го признаем. Имаме да търпим критики в тази област. Но има средства, има програми и ще работя върху това. И последно да ви кажа. Не мисля да държа речи, тъй като няма никакъв смисъл. Това, което съм написал на моите предизборни рекламни материали, това, което ви казвам на всички срещи, с които имам с учители, с работници от обувните фирми, с най-обикновени граждани, е едно и също. Аз не съм най-добрият кандидат. Сигурно от мен има по-умни хора и по-оправни хора. Но от тези, които са записани в регистрите, аз съм по-добър. Считам и имам самочувствие. Вярвам,
че вие ще ме подкрепите. Виждайки тази пълна зала, в мен идва надеждата и коража и се надявам, силно се надявам, че на 25 ще гласувате с номер 8 за кмет на община Пещера и ще гласувате с номер 8 за кандидатите за общински съветници. Благодаря ви за вниманието. Да живее България! Сега ми позволете да ви представя кандидатите за общински съветници, които вие много добре познавате, но въпреки всичко. Доктор Николай Пенев. Доктор Еляна Кавръкова. Доктор Галя Василева. Верка Пенчева. Веска Семерджиева. Калина Саматова. Калина Танева. Васил Динков. Иван Гълев. Костадин Марков. Георги Рачев. Владо Димитров. 17 души, които работиха за вас последните 4 години, начало, разбира се, с доктор Пенев и Верка Пенчева, които бяха членове на Общинския съвет. Ние просто държим на думата си. Благодаря за вниманието още веднъж. А сега давам думата на кандидата за общински съветник, господин Николай Пенев. Позволете ми едно малко уточнение, да ме простят колегите, но моля, приветствайте председателя на ВМРО в село Радило, госпожа Атанаска Дамянова, която е кандидат за общински съветник, и председателя на ВМРО в село Капитан Димитриево, Тодор Лазаров, който също е председател за общински съветник. Виждайки тази зала, страшно се развълнувах и забравих да представя моите колеги, за което моля да бъда простен. Давам думата на председателя на ВМРО БНД, господин Красимир Каракачанов. Уважаеми приятели, господин Балабанов, господин докторе, тук е моята приятелка, другата докторка, докторка Връкова, тук са хора, с които сме се виждали през всички тези години. Господин Балабанов каза, че е притеснен. Аз обаче помня предишните избори, когато беше още по-притеснен, защото така тогава влизаше, така да се каже, в сериозния матч за кмет на община Пещера. Сега забелязвам в него доста повече самочувствие и то се дължи на натрупания опит, който той 4 години има като заместник кмет. Разбира се, отново се намираме в една изборна кампания и ако отворите телевизора, без значение на коя програма, ще се появяват едни симпатични, добре сресани, изпръснати, с хубави костюми хора и ви обясняват нашата партия, ние това, ние онова. Само, че човек трябва да се замисли. Много хора се подлъгват. Човек трябва да се замисли. Не бяха ли тези същите, които 25 години, било за президентски избори, било за парламентарни избори, било за местни избори, и казват, че са най-добрите. Същите са. Ще чуете едни други хора, ще ви кажат, да бе, къде са тръгнали? Има големи партии, които големи партии имат много пари, те могат да купат циганите, те могат да купат и бедните хора, и те ще печелят избора. И това е вярно. Само, че ако се замислиме какво се случва, когато вземеш ли 30 или 40 лева, изяждаш ги за 1-2 дена, след което 4 години имаш право само да мъркаш и да мрънкаш, но не можеш да промениш нещо, защото си избрал този негодник, който ти е дал пари. Да, така има големи партии, които разполагат с много пари. Има големи партии, които могат да се купат телевизионно време в най-гледаните телевизии. Ще ви кажа, 8000 евро е една минута в телевизии, като Нова телевизия, като BTV. 8000 евро. Това е без ДДС, като сложи ДДС точно 20%.
Има други партии обаче, които бавно и постепенно се опитват в годините във времето да предлагат добри идеи, да предлагат свестни хора, да не става бързо, защото нямаш този огромна реклама зад гърба си, но е по-сигурно, защото хората влизат в една битка, завоюват една малка позиция, втората битка е малко по-голяма позиция, какъвто е случай в Пещера, и сега идва един решителен момент, в който пред вас има едни хора, които в последните 4 години, като общински съветници, господин Балбанов като заместник кмет, показаха, че имат своите нормални човешки качества. А всъщност това е най-важно за един човек, занимаващ се с обществени дела. Не да се кичи с това от коя голяма или не голяма партия и да говори за нашата партия. Хора, имате нужда от хора, които са натрупали опит, които имат желание, които могат и които знаят как да решават проблема. Всичко останало е една празна предизборна пропаганда, която минава за 30 дни, след което обаче проблемите на хората остават. За тези 25 години мисля, че трябваше да сме се взели урок. Че само с красиви приказки и само с приказки зад нас стои този, зад нас стои онзи, нещата не се случват. Сега ще чуете как ще ви обясняват, че ако не спечели кандидата на управляващата партия, няма да има пари за общината. Това е една форма на изнудване. И всеки достоен човек трябва да каже майната. Защото не можеш да ни изнудваш с това, че след като си на власт ще накажеш хората, които не гласуват за теб. Защото тези хора са твоите съседи, твоите съученици, твоите родини, може би твоите бащи и майки. Това е нещо недопустимо и то трябва да бъде наказано с вота на самите хора. Но това на всичкото не е и вярно. Защото при новия програмен период, в който влезе България в Европарламента, парите се насочват към общините вече. Парите не минават, както беше през София, оттам кой когото харесва на него дава. Администрацията е работеща и компетентна, те могат да се решават. Защото няма нужда, и това ни го стълпяваха години наред, ама нещата не зависят от нас. Те зависят от нея в София, те зависят от нея в Брюксел. Както преди ни казваха, че зависят от нея в Москва. Истината е, че местните проблеми зависят от местното управление. От кмета, от заместник кметовете, най-вече от общинския съвет, който взема решенията, а кмета само ги изпълнява. Затова не чакайте някой да дойде от София, защото те идват само по избори. Аз съм идвал, както казах, 20 пъти в Пещера, от които поне 10 пъти е било заради избори. Колкото и да дойда, аз мога да науча проблемите, но вие ако нямате читавия кандидат за кмет, който да подготви нещата, да ги подреди и като дойде в София да знае, идвайки при мен, на коя врата да отидем и да прочупаме, за да решим проблема, няма как да се случат нещата. Ако кметът е грамотен и работлив, той ще намери при кой да отиде, в конкретен случай ще дойде при мен, ще го заведа там, където трябва, за да му помогне. Ако кметът е някой мързеливец, който чака от заплата на заплата или от коктейла на коктейл, няма как да се случат нещата. И затова избор е във вас. В тези местни избори, както казах, от началото на човешкия живот до края, от родилния ден до гробищата, нещата зависят от общината. Те не зависят от София. Затова е много важно какви хора се избират. И не е важно от кои партии са. Важното е, както се казва, не е важно котката дали е черна или бяла, а дали лови мишки или не лови мишки. В тази листа вие видяхте, има 3 лекари. В тази листа има хора, които имат и опит като общински съветници. В тази листа има хора, които са показали пред обществото, че струват нещо. И аз мисля, че ако на 25 октомври вие заложите своето доверие на господин Балабанов като кандидат за кмет, на листа за общински съветници, това ще бъде добре за цялата община Пещера. Защото ние никъде не делиме хората на такива, които са гласували за нас и такива, които не са гласували за нас. Ние като една патриотична организация сметаме, че всички българи, всички български граждани са равни пред закона и когато можеш да помогнеш на някой, трябва да помагаш без да го питаш ти от кои си. Крайно време е да спреме това разделение, което съвсем изкуствено 25 години не налага. Първоначално ни делиха на сини и червени, комунисти и антикомунисти. Сега ни делят на русофили и русофоби. Има хора в тази държава, които живеят от това, че народът е разделен, защото така по-лесно ни мачкат и по-лесно ни управляват. Ние не делиме хора.
Ние делиме хората дори не на българи, цигани и турци. Ние ги делиме на хора, които спазват закона и са съвестни граждани, и такива, които не спазват закона и смятат, че могат да живеят на гърба на другите. По темите с реда, господин Балабанов беше достатъчно ясен. Едва ли някой по-добре, не само в община Пещера, не само в Пазарджишка област, ами в цяла Южна България може да формулира проблемите и да ги реализира, защото с края на краищата той дълго време работеше точно това. Но темата с реда и справедливостта в едно общество са най-важни. За да има ред и спокойствие, за да могат децата ни спокойно да ходят на училище, за да могат възрастните ни родители да не се страхуват, че ще бъдат нападнати, ограбени или бити по някакъв начин, тормозени, трябва да има ред и справедливост. Този, който заслужава, този, който е съвестен, трябва да бъде подпомаган и да върви напред. Този, който нарушава закона и смята, че може да живее на гърба на другите, трябва да бъде хванат за очите. Всичко друго, празните приказки, как нещата ще се оправят, защото еди какво се подобрило. Нищо няма да се подобри, ако ние като народ не започнем да мислиме и не започнем да избираме с главите си, а не само това, което гледаме по телевизорите и четем по вестници. Всичко е една скъпо платена пропаганда. Особено в една малка община като Пещера, където хората се познават. Затова аз благодаря на господин Балабанов, че се нагърби с тази тежка задача. Но мисля, че с опита, който той има, с коража, който има, с този прекрасен състав на листата за общински съветници, разбира се, най-вече с ваша помощ, могат да бъдат направени много добри неща за община Пещера, за града, един прекрасен град със своята силна българска история, за да живеят младите хора добре, а не да търсят поминък в чужбина. За да живеят и хората, които са наши родители и съвсем справедливо очакват на стари години нормално здравеопазване, очакват едно нормално отношение от страна на общината. Всичко това може да бъде подобрено, ако начало на тази община застанат работещи, честни, компетентни и най-вече енергични хора. Пожелавам успех на господин Балабанов и всички вас пожелавам най-вече здраве. Всеки ще направи своя избор. Всеки от вас ще направи свой избор. Пожелавам ви да го направите с главата си и с разсъдъка си. Изборите ще минат и ще заминат. Важното е да останем хора и да мислиме за бъдещето, както своето, разбира се, така и на нашите деца. Защото нито Пещера, нито България са за един мандат или за 20 години. Това, което се случва в България, е тотално безобразие. Държава, която е стискала тук на Балканския полуостров 1400 години близо. Преживяла какви ли не превратности на съдбата. През последните 25 години, попадайки общините, градовете или държавата ни в ръцете предимно на хора негодни и алчни, доведоха до там, че ние днес сме най-бързо умиращата нация. С най-много ракови заболявания на глава от населението, с най-много инфаркти и инсулти на глава от населението, най-бързо намаляващи като народ, защото младите хора изчезват, а възрастните хора поради калпавото и некадърно здравеопазване на централно ниво и постоянните реформи в здравеопазването умират. Всичко това обаче сме се виновни ние, защото някак си за пореден път се примирихме, че някой друг ще ни свърши работа. И накрая искам да ви припомня една приказка, която всички ние сме учили. Като гледаме на възрастни хора, те са го учили в първо отделение, а ние по-млади сме го учили в първи клас. Приказката за неволята. 25 години ние чакахме неволята да дойде и да не реши проблема. Надявахме се на този, на онзи, на красиви обещания. Истината е, че трябва да се сетим. Счупената каруца на България, счупената каруца на общините и проблемите на хората няма да ни ги реши никой отвън. Трябва да си ги решим и ние самите, избирайки обаче онези, които знаят как, могат, имат опита, имат силата, имат желанието да работят за хората. Благодаря ви. Желая на всички успех. Може да се насладите на песните на народния изпълнител Иван Дяков. Казвам, господин Каракачанов, от вас зависи вие, кой ще изберете и как ще живеете. Наистина, кмета, министър-председателя е
кмета в Пещера. Браво! И нека първият поздрав да е специално господин Балабанов за всички вас, скъпи приятели, да ви благодаря за това, че сте тук. С една от моите любими песни. Стар мерак. Айде га! Айде всички! На сърце ми стар мерак лежи, на сърце ми стар мерак гори. Дали има, негре по света, дали има, лек за мерака. Любов, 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 звезди океана, звезди океана, и от слънце галена. Любов, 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 звезди океана, звезди океана, и от слънце галена. Браво, ви ворите да поеташ? А така, добре. Я послушай, мили сине, стара си майка, нигде нема лек за мерака. От мерак се боледува, не се умира, душа ке излезе, сине, мерак остава. Любов, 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 звезди океана, звезди океана, и от слънце галена. Любов, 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 звезди океана, звезди океана, и от слънце галена. Пожелавам му успех в избора от всички симпатизанти и членове на ВМРО. Една хубава песен, подходяща за този голям българин. Песен за Тодор Александров. Айде нажали се бедният народ от пусто село Сугарево, че там горе пирин легендарен падна от душмани.
Браво, браво, Ахмеде! Това е! Ето